Намасте, здравейте! Аз съм Алекс и съм йога преподавател и основател на Амала Йога. В днешното видео ще си поговорим за денят събота или по-точно какви ритуали е добре да правим през днешния ден. Останете до края на видеото, за да разберете точно какви са те. Продължаваме по темата. Събота е денят на защитата и освобождаване от ненужното. Събота е денят на Сатурн и всъщност това е момента, в който ние можем да се освободим от стари емоционални травми, от емоционални блокажи, спомени и събития. Също така е добре да работим за защита на своя дом и защита на себе си. Но нека да пристъпим към това какво трябва да правим. Кристалът, с който трябва да работим, е обсидиан, той е черен на цвят и е изключително мощен точно за това. Също така, как да пречистим себе си и дома си, трябва да използваме градински чай или Пало Санто. Ако имаме ароматни пръчици от градински чай или Пало Санто, те всъщност са едни пръчки, които се продават, аз нямам. Може да пречистите дома си, да пречистите и себе си с този аромат. И другото, което исках да кажа, е, че е хубаво да използваме масло от пачули, което се отличава с чиста миризма, с дълбоко и леко тръпчиво ухание. И в духовно отношение това масло носи усещане за сакралността в живота. За да привлечем пари, можем да напръскаме с масло от пачули парите си, да намажем портфейла си, дебитните, кредитните си карти. Това е един много добър вариант, за да привлечем пари. А пък то може да бъде добавено във вана, маслото от пачули, като би донесло любов на човека, който го използва. Тъй като написах една статия с доста по-подробно описание и на камъкът обсидиан, и на маслото от пачули, ще пусна един линк към статията в описание на видеото, за да разберете защо. По отношение на цветовете, които трябва да носим, както ви казах, обсидиана е черен на цвят. Ето, аз съм се облекла в черно. Имам и малко розово, но така, трябва да се придържаме към черния цвят, защото черното ни защитава от негативни влияния и всъщност по този начин засилваме енергията на Сатурн и неговото влияние. Така, каква свещ, какъв цвят? Лилаво, защото Сатурн се свързва с нашата шеста чакра. Хубаво е да работим и с този енергиен център в събота. Шеста чакра се нарича Аджна, тя е нашата интуиция, междувеждието. Така че е добре да поработим и в тази насока. Отново казвам, че в описание на видеото ще добавя и позитивни утвърждения, медитация и йога за шеста чакра. Хубаво е просто да работим в тази насока, да работим за шеста чакра. И общо взето това беше от мен. Да, сетих се. Значи, хубаво е да направим един ритуал с камъка обсидиан. Е хубаво да направим
един ритуал, в който да потопим камъка, да зададем своето намерение и във вода. И това ще ни помогне да се освободим от старите енергийни блокажи, негативни мисли, чувства и емоции, след като я пием през целия ден. И също така ще ни помогне да преодолеем препятствията по пътя си и блокажите. Знаете, че всеки човек има препятствия, блокажи по пътя си, неизлекувани стари енергийни блокажи, стари рани. Така че утре е денят, или по-точно не утре, а днес е денят да го направим. И това беше от мен. Желая ви един прекрасен ден, изпълнен с много положителни емоции. Желая ви да бъдете здрави, щастливи, защитени и просто се освободете от ненужното в живота си в днешния ден. Намасте и благодаря, че сме заедно. Благодаря ви!